огромно удоволствие за нас, че можем да сме заедно и можем да ви приветстваме на церемонията по откриване на Медико-социалния център, изграден по проект на фондация Адра България, финансиран от Адра International и LDS Charities. Очаквахме този ден, преминавайки през една цяла година, от една празна поляна до това, което виждате тук. Благодаря ви, че сте заедно с нас да споделите, този празник. So actually, my congratulations. You know, so for this day, for your 30 years anniversary, but also congratulations to this beautiful, nice building with all this equipment, which were served to the people here in Pazarci. Така че, моите поздравления за 30 годишната юбилея на Адра и за тази прекрасна сграда до нас с оборудване, което ще служи на хората в Пазарджик. Мисля си, че този ресурс, с който разполагаме днес, би помогнал на много хора в тази хубава община Пазарджик да приоткрият здравето си, да повишат културата на здравето си, да се опитат да живеят по-добре. Пък защо не да помогнем на хора, които в някаква по-ранна фаза биха могли да предотвратят по-тежки последствия на своето здраве. This is my really wish that this center serve in the future, as we have in our motto, you know, as the center share the compassion, the justice and love. Така че пожелавам този център да служи като един събирателен пункт за трите неща, които имаме в нашето мото: справедливост, състрадание и любов. Идеята за създаването на този център се роди преди няколко години, когато обсъждахме с какво бихме могли да бъдем полезни на хората. Реално погледнато, защо в Пазарджик? Ние се опитахме да намерим възможност за построяването на такъв център в други градове, и то по-големи градове. За съжаление, поради различни причини това не се получи. В крайна сметка, мястото беше намерено в Пазарджик и затова проектът е реализиран тук. Ами като доброволец участвах още от самото начало. Помагах с търсенето на парцел. Разгледахме много места в града. Имаше места, които ни харесваха, някои много ни харесваха, други не толкова. Надявахме се вече, почти виждахме, че някъде се случват нещата. И накрая се случи точно тук, което вероятно е най-доброто място. Нищо не е правено в този град и смятам, че църквата като служене може да припознае един център за влияние в този Адра център. Планираме много неща за Медико-социалния център. Най-вероятно това, което се надяваме, е работата му да започне от този кабинет. Това е зъболекарския кабинет, това е зъболекарския стол, на който аз съм седнал. Едно от нещата, които някак си виждам да се случват на това място, това е дейността на клуб Роден за приключения. Това е един скаутски клуб, чиято дейност бе преустановена по време на COVID-кризата. Но за сметка на това пък има много родители, които и деца, които искат да продължим, защото беше наистина едно вдъхновяващо преживяване. Центъра след 2 години, надявам се да е изпълнен с дейности, с хора, влизащи, излизащи. Ако щете, танци, занимания с деца, патфиндери, скаутски организации в този град, курсове за хранене. Различни мероприятия да има, да е познат на хората в общността и да е подкрепен от общинската администрация също така. Да мириши на пица, да се чува музика, да се чуват деца, които да тичат по двора. Един такъв социален и здравно-медицински център позволява доброволци от местната църква или по принцип адвентисти да посветят
примерно известен брой часове на ден или на седмица за такъв вид служене. Това ще им даде възможност те да контактуват с хора, които са в нужда и съответно да създадат контакти с тях. Защото, между впрочем, хората имат нужда не просто от това някой да им оправи зъбите, някой да им даде храна или някой да ги насочи към лекар, към специалист, а имат нужда от отношение, от добра дума. Търсим такива ентусиасти, да видят в това каузата на църквата, да видят в това каузата на Адра. Един от любимите ми филми се казва «Предай нататък». И смятам, че ако нещо харесва на мен, пали ме, виждам положителни ефекти върху другите, то защо да не увлека още някой? Правил съм го и ми се иска да го правя още по-интензивно, защото няма по-голяма радост от споделената радост. А радостта от служенето на другите надвишава всяка друга радост. На жителите на град Пазарджик бих могъл да кажа, че в момента те имат една сграда, един център, който представлява определен потенциал за града. Потенциал, който ще обърне внимание на тези групи от населението, които може би можем да кажем, че често са пренебрегвани, понякога може би са разглеждани като в тежест. Понякога може би хората си казват ми какво да направим за тях, как да им помогнем. Ето това е един център, който би могъл поне частично да предложи отговор или решение на тези въпроси. Искам да пожелая на всички да са живи и здрави, но ако все пак имате някакви проблеми, вратите на медицинския център са винаги отворени за вас. И ако това нещо се запази и този център способства за достигане на хора, не само в социално значимите заболявания, не само в подкрепата в здравето или в социума някакъв, но достигне хора, които реално ще имат по-качествен живот, ще преосмислят живота си чрез вярата и Христос. Това ще е самото предназначение на този център.